Здравейте, приятели! Здравейте, любители на красотата и наивън! Това видео ще е за моите последни поръчки в кампания 7-2020 година на Наивън в България. Кампанията вече приключи, но мисля, че ще ви бъде много интересно да видите какви неща съм поръчала. Останете с мен и приятно гледане! Поръчката ми е голяма, имам интересни продукти, имам също така декоративна козметика и ще приключа с аромати. Започвам с нещо много приятно. Това е новата серия за деца, която е с миньончета и по-конкретно комплектът за момиченце. Този комплект е за една моя приятелка. Вики, поздравявам те! Погледни каква красота е. Комплектът се състои от три продукта. Първото е одеколон за момиченца. Да си призная, аз не съм гледала филмчетата и не познавам героите. И имам голямото желание да ги гледам. Така че моля ви, посъветвайте ме кои филмчета да гледам, с кой да започна. Толкова са красиви, че ме изкушават. Този аромат е на ягодки и е одеколонче за момиченце. Това е шампуан и балсам 2 в 1. Той, доколкото знам, е с аромат на банан, 200 мл. Разбира се, формула без сълзи. Лесно се измива косичката с него, лесно се изплаква. А пък това е балсамче за устни, което е с витамин Е, хидратира устните и им придава лек цвят. Освен това, за Вики има и едни такива боички за вана. Те явно са жълтички. Те са за измиване на тялото, нанасят се на мокра кожа. Изобщо това са неща, които така ще доставят допълнително удоволствие при къпане. Както и в предното видео ви казах, това е сътрудничество на Иван с създателите на филмчето или филмчетата. Простете ме за невежеството. Ето тук имаме всички права запазени, Universal Illumination Entertainment. Всичко е оригинално и е много красиво при това. Срещу само 16 лева можеше да закупим и ето този прекрасен комплект, който е предимно с аромат на малина. Това са 5 продукта с поръчка на друг продукт от брошура. Погледнете каква красота е. Това е пяна за вана, 500 мл, с аромат на касис и на малина. Серията Кир Роял душ гел, който е със същия аромат. Прекрасни продукти, аз съм ги ползвала миналата година. Тук имаме лосион за тяло, който е със същия аромат. В Naturals се нарича коктейлна колекция. Всъщност и в Сенсе се нарича така, коктейлна колекция Кир Роял. Имаме също така и едно ролонче, антиперспирант. Много полезен продукт. И от серията на Planet Spa ароматерапия имаме спрейче за тяло с бергамот и лимон. 100 мл. Страхотен аромат за тези, които обичат цитрусите. Друго, което имам поръчено, това е пяната за лице, която е за комбинирана до мазна кожа. Новото издание от тази година вече е с екстракти от хидролизиран ориз, с листа от върба. Освен това имаме масло от чея. Размерът ѝ е 150 мл и е много икономична. Имам поръчано също така и балсамче
за коса с арганово масло. То е за една моя колежка, която има прекрасна дълга коса и ще й придаде допълнителен блясък и живо. Така прави косата много жива този балсам. Имам поръчани също така и две спрейчета. Те бяха на оферта 2 за 5 лева. Хула-хула хибискус и ягодка и бял шоколад. И двата аромата са много приятни. Размерът им е 100 мл. Независимо от това, те стигат за доста време. Отново имам поръчана тази емулсия с корейски въглен за измиване. Тя също беше на промоция от последните страници на брошурата, на каталога. Ето тази маска за около очите с водорасли от гръцките морета. Я имам поръчана на цена от 5,50. Имаше промоция, 3 продукта за 11-12 лева, но клиентката не пожела да вземе друг продукт. Така че само за 5,50. Познато ви е, аз съм ви го показвала и в празните опаковки. Поръчах и един крем за ръце с авокадо. Много хубав крем, който бързо попива, остава кожата хидратирана, сияйна. Смятам, че това е най-добрия крем от серията Care. Лично мое мнение. Може да ми напишете в коментарите кой е вашият любим крем от серията Care за ръце. Предната кампания имахме възможност с всяка поръчка да поръчаме и по един от геловете за ръце, от хидратиращите гелове за ръце, които са с 64% алкохол. Те освен това имат и глицерин, нямат аромат, хидратират ръцете, тествани са и са подходящи за цялото семейство. Моя приятелка си поръча в размер 250 мл. Според мен това е по-добрата опаковка, тъй като отгоре има и дозатор, освен че е много икономична. Остана да ви покажа и новата серия, която е за крака, за стъпала с аромат на ананас и на чаяно дърво. Предната кампания те бяха на оферта за 3,30 с поръчка на продукт от брошура. Аз имам поръчан спреят, освежаващия спрей. Това е един много полезен продукт за лятото. Охлажда краката, освежава ги, така унищожава неприятните миризми. Той е в размер 100 мл. Също така имам поръчани зехи за себе си. Това ми е поръчката, да. Този път се нарича серум. Хидратиращ серум за стъпала с витамин Е, с чаяно дърво и с ананас, за който се казва, че омекотява, интензивно хидратира кожата и обновява вида на стъпалата. Ето го как изглежда. Така, малко ананасов цвят. Аромата е съвсем лек. И наистина няма консистенция на крем, а е така много лек. Миналогодишният беше с алоа и чаяно дърво. Не знам, може би е бил подобен. Сега преминавам към декоративната част на моята поръчка. Декоративната част на моята поръчка ще започна с спиралата Еуфорик, която е нова от тази година. Тя е за дължина, за обем. Нейната четчица е с формата на пясъчен часовник. Тя има кератин, боброво масло и формулата й е лека.
Предната кампания беше на промоция с поръчки за 20 лева от каталога или листовката. Беше на цена 8 лева. Тъй като е клиентска поръчка, не мога да ви я покажа. От специалните предложения за представителите на много изгодна цена си взех ето тази черна спирала, която е за за дължина. Аз всъщност мислих, че една друга 7 мл. Това ми се струва, че ми е непозната спирала, но за цената, на която я взех, просто нямам никакви претенции. Чечицата е силиконова и така е много на гъсто. Но надявам се наистина да прави дълги миглите ми. От тази кампания излезе нова серия на дистилъри, която е за декоративна козметика. В нея ни се предлагаха пудра фондютен, предлагат ни се сенки и ни се предлага и спирала. Между другото, сенките наистина имат много интензивен цвят. Аз успях да отида до офиса, направила съм снимки и тези дни ще ги публикувам във Facebook. Много красив цвят е ето този. Ще го видите, ако сте последовател на страницата ми във Facebook. Имам снимки също така и на спиралата. На пудрите имам две снимки. И освен това, аз самата си закупих една такава пудра. В нея ме привлече това, че тя е минерална пудра, която се нанася самостоятелно, т.е. няма нужда от фондютен под нея. Освен това, тя така много хубаво трябва да стои на лицето. Има омега-3, 6, мастни киселини, масло от семена на малина, антиоксиданти, минерални пигменти. Освен това пише, че е лека за кожата и придава естествен вид на лицето. Тук нямаше и наименование на на нюансите. Ето така са дадени единствено. Бач аз си избрах 110. Сега идва опаковано така в найлонче. Вижте отвътре колко е красиво. Това е веган козметика, както знаете. Вътре имаме така още опаковка. Има и някакви надписи, които обаче нямам намерение да чета, тъй като много ми харесва как е опаковано. И да видим отвътре как изглежда. Дано да съм си оцелила цвета само. Пудрата е направена в Италия, както виждаме. Няма огледалце, отгоре има някаква хартийка. И ето я как изглежда. Малко тъмничка ми се струва за моята кожа. Или може би не, сякаш съм си оцелила цвета. О, как веднага се сля и придаде някакъв матиран вид на частта, където я сложих. Доколкото знам, се нанася с пухкава четка. Възлагам много надежди на тази пудра, защото идва лято. Моята кожа нищо не може да я матира. Цената на пудрата е 25 лева. Като грамаж е 10 грама. Едно малко бижу. Мен ако питате. Така. Продължавам с лакове за ногти.
Всъщност от грижите за ноктите имам поръчан този серум за нокти и кожички. Предния път ви го показах. Много хубав продукт и го препоръчвам на всички. Имаше промоция с покупка на друг продукт от брошура. Лаковете от новата серия Кристали бяха на цена 3 лева. Аз вече имам 2 нюанса и реших да взема още един. Просто цената ми се стори много изгодна. Независимо, че последните месеци изобщо не нося пясъчни лакове. И ето го как изглежда. Лилаво. И ето го какъв е, когато се нанесе. Навън явно има заря. Другия лак, който поръчах, е от серията Color Trend. Конфети. Той е в цвят ябълка. Те са няколко цвята, едни много красиви лакове, такива с кристалчета. Секунда само да ги открия в каталога. На цена от 2,99, мисля, че и в кампания 8 са толкова, се предлагат 6 цвята. И както виждате, аз вече съм се лакирала с него. Сега ще ви го покажа и как изглежда в кутийката. Те като грамаж са по-малки от другите лакове. Те са 8 мл. И ето го самия лак. Този път е по-плътен от предишните, които бяха от диско серията. Виждате, че има и някаква такава основа, която е пастелна и отгоре има отблясъци. Извинявам се, ако ръцете ми изглеждат зле, но в последно време знаете, че е малко трудно да се поддържат. Мисля, че е много красив лака, по-красив е отколкото в каталога и предполагам, че и останалите цветове заслужават вниманието ни. Много мислих и реших да си поръчам една четворка сенки за очи от Perfect Wear в нюанс Nude Glow. Излязаха още 2 нови палитри и аз взех едната от тях. Познато ни е как изглеждат Perfect Wear, само надпис Avon има и ето палитрата, която аз поръчах. Както виждате, тя тук има едно голямо огледалце и това са цветовете, които са блестящи всичките. Извинявам се, малко са се изронили, но вече ги ползвах. И така са много неутрални, много безобидни, така да кажа, не натрапващи се. Понеже имахте желание да сравня различни видове сенки, мога да ги сравна с тази палитра на Perfect Wear, която е нова за тая година, Sweet Love. И е в розовата гама. От нея също така сме използвали. Но според мен Sweet Love е по-добра. Тук имаме и матови оттенъци. Нюанси, извинявайте. Докато в Nude Glow няма такива. Всъщност да покажа какви са цветовете. Както казах, те са блестящи. Много добре така са номерирани. И да видим дали ще се отпечатат. На първо време се вижда блясъка. И виждате колко добре стоят. Аз ги носих през деня, но ми се струва, че и вечер биха могли да бъдат много красиви.
Нека още един път ги нанеса. Този не можах много да взема. Да, ето сега се личи повече пигмент. И мисля, че не съжалявам за тази си покупка. 10 лева е палитрата. Остана само още един продукт от декоративната козметика. И това е нещо, което е ново в кампания 8. А именно това е хайлайтер от новата колекция. Имахме една такава акция представителите, че с покупка за 40 лева на декоративна козметика имаме право да изберем един от нюансите на хайлайтера за лице и тяло. Ето ги как изглеждат в каталог номер 8. Той е 10 грама и аз реших да избера нюанс опал. Нека сега да го видим как изглежда. Но лошото е, че само 6 месеца му е трайността след отваряне. Идва в едно такова пластмасово бурканче. За него пише, че може да се нанася на тялото, може да се нанася на скулите. Малко така изглежда, не е много красиво, но явно е било под наклон в кашона. Само, че на мен ми се изцапаха ръцете, струва ми се. Така. Не е точно като желе, както може да си помислим от името. По-скоро едно такова кремче. И ето го какъв отблясък дава. Според мен е по-скоро златис, отколкото опал. И така приятно се нанася. Мисля, че ще е икономичен. Но наистина поради това, че текстурата му е по-така не суха, трябва да си запиша, че днес съм го отворила, за да се използва до 6 месеца. Това, както казах, е нов продукт за кампания 8. И сега останаха ароматите. В кампания 7 представителите имахме и още една мотивация за парфюми. Аз, за съжаление, не успях да стигна високия процент, но въпреки това някак си се чувствах така мотивирана да си взема няколко парфюма след тази парфюмна и козметична диета няколко месеца. Но нека да започна с това, което ми беше поръчано. Имах поръчан Full Speed Super Sonic. Този аромат е 75 мл. Той, за разлика от другите Full Speed, отстрани е с бяло. Ароматът е на ветивер, на пачули, на бял пипер, на кедрово дърво. И така да си призная, може би това е моя любим Full Speed. Много приятен, много младежки аромат. Просто се радвам, че тази клиентка ми напомни за него. С него се даваше подарък и мостра на новия аромат на Attraction Dolan, който е с кардамон. Това е едната мостра. Също така тя си поръча и фалюрин. Това ни е познат аромат от серията Discovery. Тук е в размер 100 мл. И беше на цена 23-24 лева с покупка на друг продукт от брошура. Към него се подарява мостра на белия аромат от Attraction One. И както ви казах, аз не устоях на изкушението и си взех няколко неща. Нека да започна с един познат аромат.
Това е Rare Flowers Night Orchid. Този аромат така ми отлежаваше в шкафа, докато преди седмица една моя приятелка искаше парфюм, хареса него и тъй като има мини аромат, се бях напръскала и аз и нея и в един момент си казах, но защо го продадох този аромат, той е толкова хубав. И сега като видях, че го има отново в каталога, реших, че трябва да го поръчам. Взех го в комплект заедно с лосион и мини спрей, тъй като разликата беше някъде около 3 лева. И освен това, освен че ми харесва този аромат, тъй като нямам в колекцията аромат от серията Rare, реших, че той е подходящ. Освен това, неговото шишенце е много красиво. Аз обичам красивите шишенца и затова предпочитам ароматите да са ми в така версия 50 мл. А този аромат, виждате колко е красиво шишето. Ето и капачката. Малко така е подвижна, но самата прелест на бутилката ме привлече допълнително, за да реша, че трябва да го имам в колекцията си. Аз лично не усещам много аромата на нощната орхидея, може би, защото го сравнявам с черната орхидея на Том Форд. Но все пак това е един приятен цветен аромат, макар че той започва така леко цитрусово. Базата му е много приятна. И така радвам се, че си го взех общо заето. Следващия аромат, който поръчах, най-сетне се осмелих и поръчах аромат от серията Artistic. След дълги колебания между ирис фетиш и пачули, все пак избрах ирис фетиш. Някакси пачули ми беше прекалено тежък, може би, прекалено вечерен. Аз за вечерни аромати имам други, пък и не излизам толкова често, така че реших да си взема нещо, което мога да нося през деня в офиса. Поне за мен това е аромат, който може да се носи навсякъде и сега да видим как изглежда. Отново е в така синята гама. Ето го в шишето. 50 мл. Неговата създателка е жена. Това е ирис, зелени нотки и ванилия. Капачката има така метално. Според мен много интересно е направена. Може би не е метално, а е по-скоро такова златисто, но при всички случаи е много елегантно. Отгоре така е гравирано Artistic Perfumers. Извинявам се за произношението. Шишето също е много красиво. Долната част е така синя. Нагоре е прозрачно. И самия аромат, мисля, че е прекрасен. Взех си и третия аромат. Това е мечтаната от мен Розета. Тя е от новата колекция Powerful Flowers. За този аромат четох, че е българска роза, личи и ванилия. Много красива е кутийката. Това е туалетна вода, за разлика от ирис. И мисля, че и Night Orchid, да, е парфюм. Това е парфюмна вода. Мисля, че лятото добре ще се получи. Ето и как изглежда и тя. За разлика от ирис, тук капачката е така съвсем обикновена, да кажа. Също така интересното е, че отзад има етикет.
И всъщност от вътрешната му страна са нарисувани розите. С този аромат малко преди видеото се запознах, така да кажа. Отначало се усеща личито, после се усеща и българската роза. Някъде след около час-час и нещо те изчезват и остава един така сапунен аромат, да го кажа. Но въпреки това, това е едно много приятно парфюмче, по-скоро туалетна вода и мисля, че ще е хубаво за лятото. В края на краищата то не е скъпо, така че може да се подновява през деня. А пък за тези, които като мен тъгуват по аромата на истинската българска роза, да ви кажа, че наскоро си закупих ето такова парфюмче. Намерих го в интернет, след това случайно минах и през един магазин и го видях. То е на Aroma Essence. Може да се поръча и онлайн. Няколко са тези парфюмчета. Те са мънички, мисля, че са 30 мл. Не, даже 12 мл пише, че са. И са ето в такова прекрасно шишенце. Мога да ви кажа, че зад камерата усещам аромата. Една прекрасна розичка. Метално капаче. Пулверизатора. Така че вероятно лятото ще комбинирам този аромат заедно с розета, защото някак си розата в розета не ми стига. Това е за парфюмите. Имам поръчан също така и дезодорант Little Black Dress. И освен това бях направила още една последна поръчка. Съвсем така в последните минути на кампанията я получих онлайн, която се състоеше от продукти за коса, от серията за възстановяване, но тя ми е в офиса и тъй като я заплатих при доставката, компанията ме възнагради ето с този дифузър, който е с евкалипт. Аз съм ви го показвала, дори вече съм употребила един. Така че много благодаря на компанията за този подарък, който е от порядъка на 20 лева, ако беше в каталога. Аромата е много дискретен. И освен това, искам да кажа едно голямо благодаря на всички, които работят в Avon и които не позволиха на компанията да бъде забравена в България. На всички онези, които са работили по фабрики, по складове, в транспорта. Благодаря и на куриерите, които ми носеха поръчките вкъщи. Признавам си, в някои моменти бяха затрупани с поръчки. Днес поне видях такава. И се надявам да не преживяваме отново такива неща, които преживяхме от 2 месеца насам. Сега отново сме в извънредна обстановка, но някакси нещата са по-спокойни, вече свикнахме да се пазим. И се надявам да се опазим и за напред. И така, благодаря ви за вниманието, благодаря ви, че останахте до край с мен. Тези, които желаят да се регистрират в моя екип, да станат представители, да ползват отстъпки, да получават такива подаръци, нека да ми пишат на връзките под видеото. Заповядайте, ще бъдете добре дошли. И да ви пожелая хубави почивни дни, честит празник на тези, които празнуват на 24 май, нашите учители и те герои в тези смутни времена. Да пожелая на всички ученици успешно завършване на учебната година. Късмет на абитуриентите. В моя екип също има една абитуриентка. Това е Габи.
Тя стартира плахо, но сега вече е един успешен представител и пожелавам за напред да бъде жива, здрава и все по-успешна и да има късмет в професията и в попрището, в което е избрала. И приятна вечер, хубав ден и до скоро с следващата кампания.